Сейчас мы будем представить вам композитор Красимир Миленков. Вы готовы? Сега бих искала да дам думата на главен асистент Маргарита Рачева. Обещавам ви, че ще бъде така, защото заедно с нас е големият приятел на българските деца, композитор Красимир. Искате да му подарим нашата емблема? Ето сега вие ставате един от нас. Не, спокойно, всичко е наред. Пляскаме! Добър ден, деца! Добър ден! Обичате ли музиката? Да! А обичате ли да играете? Да! Хайде тогава да поиграем една музикална игра. Слушайте внимателно, аз нещо ще ви покажа и вие след това ще го повторите. Трам, трам, трам. Трам, трам, трам. Трам, трам, трам. Жабки. И сега големите жабки.
след всички попови лъжички. Яще, рождени, храната на гласи. Яще, рождени, храната на гласи. Всички вкъщи сме заети, Станко ще лепим табети, всеки има си задача, никой да не ни закача. Всеки има си задача, никой да не ни закача. Той отнесва гардероба, готви се да прави проба, качва се на стълба, слиза, сметката му не излиза. Нещо тук не е вред, стоя пледо си табет, стига порчия вина, само за една стена.